И така, здравейте хора, в новото ни видео ще разгледаме топ 5 най-редки скина в Brawl Stars. Но преди да започнем ще ви помоля да харесате това видео и да се абонирате за канала. И нека да преминаваме към петият най-редък скин в Brawl Stars. И така хора, на пета позиция съм сложил некой да е скина, именно Gold Mecha Bo. На същото място може да се сложи и Gold Mecha Crow. Именно това са онези златни скинове, които се купуваха с Star Points. Това беше валутата преди блинговете, в която се купуваха скинове. Виждате го сега на вашите екрани. Не е нищо специално, но е доста рядък, защото Star Point-овете са премахнати и мисля, че в момента не е наличен в шопа да се купува, което го прави изключително рядък. Нека да преминаваме към позиция номер 4. На четвърта позиция съм сложил не кой да е, а именно Merchant Gale. Това е първият скин от Brawl Pass, в смисъл сезон 1 Brawl Pass, който се взимаше от последния тир и се счита за един от най-редките скинове в играта. Дори и аз го нямам, просто не защото не играх играта тогава, а защото нямах достатъчно джемове, за да си купа Brawl Pass-а. Та между четвъртата и третата позиция се колебях доста кой скин да сложа, но си мисля, че скинът на трета позиция е малко по-рядък. И нека преминаваме към позиция номер 3. На трета позиция съм сложил скин, който също аз нямам, а това е именно Challenger Code. Това е скин, който струваше истински пари, мисля, че беше 4949 и мисля, че се купуваше през 2020 година. Това го прави изключително рядък, защото просто струваше истински пари и не всеки би дал пари за играта. Плюс от излизането си през 2020 година в шопа никога повече не е излизал нито за пари отново, нито за джемове, нито за нищо, което го прави изключително рядък. И според мен е доста по-рядък от Merchant Gale, поне според мен, защото струва пари и не всеки би им дал близо 5 лева за скин. И нека да преминаваме към позиция номер 2. На втора позиция съм сложил скин, който беше в играта през 2018 година, малко още в бетата и малко след бетата, и струваше 150 джема. Това е именно Red Noise Nita. Този скин е на повече от 6 години и от както беше пуснат в играта през 2018 и началото на 2019 година за цели 150 джема. От тогава никога не е бил връщан в играта, отново аз го нямам. Просто нямах тези джемове да си го позволя тогава, но си го спомням доста така ясно. Той е изключително рядък и в играта има само един по-рядък скин от този на Нита. И сега ще разберете кой е. Нека да преминаваме към позиция номер 1. И така хора, на първа позиция е не кой да е, именно Star Shelly. Този скин беше наличен в играта през декември 2018 и януари 2019 за не повече, мисля, че от един месец. Беше безплатен и този скин аз го имам вече. Но в мини профилът си, понеже той беше скамнат, после почнах нов профил, там скинът не беше наличен. След време успях да си върна този профил, но беше късно, защото профилът, който бях започнал и там скинът не беше наличен, беше доста развит и този профил просто беше оставен на произвола на съдбата. В момента виждате малко геймплей с скинът. Не е нищо особено, но факта, че бил наличен в играта толкова отдавна и за толкова малко време го прави изключително рядък. Това беше от видеото хора. Абонирайте се за канала, оставете по един лайк и ще се чуем следващия път. Чао!